Вие сте с Coca-Cola Happy Energy Tour, финалния концерт в София. При мен е Димчо. Как беше, Димчо? Супер, страхотно е. София е голяма публика. Кажи ми, в кой град публиката беше най-силна? Мисля, че за сега в Пловдив. Не знам дали тук, не съм поглеждал нататък, но в Пловдив бяха ужасно много хора, майна. Беше лудница. Какво ще кажеш за турнето? Турнето е страхотно. В смисъл, за първи път участвам в такова събитие. Така се прави. Аз те гледах на всеки един град. Представи се чудесно. Пожелавам ти успех. Мерси, успехи на вас. Мерси.